Здравейте, казвам се Пенка Георгиева, председател на пациентски организации Заедно с теб, Алианс на трансплантираните и оперираните до бъдеще за всички, Асоциация на пациентите с сърдечно-съдови заболявания, Асоциация на пациентите с репродуктивни проблеми. Познавам Мая Манолова от почти 10 години, когато беше член на здравна комисия в парламента и когато имаше един проект на закон, който тя защитаваше за зависимостите, и ние като пациентски организации не подкрепихме, защото искахме да бъдат включени и други зависимости, освен наркозависимостите. И тогава си спомням все още нейния укор, нейното изказване пред другите депутати и пред нас, защо пациентите не подкрепят нещо, което е смислено за тези зависими, чието майки също плачат. Толкова години аз нося този укор, който чух в нейния глас, и знам, че тя има сърце към проблемите на гражданите много по-рано, преди някои други да разберат. Познавам Мая Манолова и я подкрепих в кметската кампания, защото наблюдавах работата и като омбудсман. При предишния омбудсман ние имахме един добър диалог, но нищо повече. Когато Мая стана омбудсман, когато аз изплашена за пациентите, които се оплакват, които имат проблеми, които умират от липсата на лекарства или на лечение. Един път изпратих едно писмо до омбудсмана и представете си, това беше първата институция, която ми отговори. Аз знаех, че тя няма правомощията, няма възможността да промени, но тя е препрати нашето писмо към Националната здравноосигурителна каса и към Министерство на здравеопазването. След това изпратих много писма, които също получих отговор и които бяха препратени. Омбудсманът Мая Манолова стоеше зад мене и ми даваше силата да защитавам правата на пациентите. Отговор от Министерство на здравеопазването, от Националната здравноосигурителна каса все още нямам, почти 4 години минаха. Когато Мая се кандидатира за кмет, реших, че ние като пациенти, пациентите, които представлявам, и пациентските организации сме длъжници. Когато не спечели и не достигна малко в изборната нощ, се натъжих. Но до на другия ден се размислих и си казах, ами тя София просто е тясна на Мая, тя ще затъне в дребнодневието. Мая трябва да изправи България. Затова ние, пациентите, заставаме зад нея, изправяме се. Вярваме, че всички ще подкрепите Изправи се България. Мая може, убедена съм, вярвам и съм сигурна.